Готов ли си за граф? Триволяво. Ще направим някаква връзка. Аз ще правя една-две, ще направя може би така. Малко тежи. Колко килограма? Добре си, какво? Явша? Явша? Да не яко. Манджорно. Добре си. Да, може би от 2 минути. Почваме да прикараме глупости. Обаче вие не се чувате двамата. Е, тук да. Healthy Life. Правим крака. Брат, почва хапни по сандвичачи. Задължително. Би трябвало да се вижда. Как се прави? Светлината? Не е добре светлината ли? Какво? Кое? Шейсе. Какво за него? Стягаш го и... Ще ти дам май микрофона на тебе, усещаш? Си закафял. Чай да го взема, къде отиди Калянския. Давай. Ти долен клек, а? Мек сега тук ние не се виждаме с тебе, тел. Нищо да сима клека само пък. Лавчетата не... Ти ако искаш, давай работна. Ще видя какво ще направя. После искам да те разчекна. 3 дена иска да съм инвалид. Поне 3 дена, гипсово корито. Сега си пробвам новата придобивка, е маняк. Чисто нова, гледай. Ще се гъ... Добре, че ги сложиш долу. Ей, сега пак 100 кила на прасец. Няма проблем. Зобчето. Ари, паце. Май сега го беше сложил, нали? Първата... Той за кръста. Ай, добре, брат. Ай. Газ. Дай. Имаш още 5. Още 6, ай, за мама.
Не знам колко стана хълна. Давай, още едно последно, давай! Браво, бе! Машина. Изрут. Изрут. Дай. Четвърта ли почва? 150 много шежа е. Чайче. Причинка не изгледа. Че. Дай. Как ги чувстваш? Аре бе, паце! Какво ще правиш, бе? Дай. 6, още 2. С теб съм. Сам. Последно. Хоп горе. Дай, Гъко. Давай. Давай. Дай. Имаш. Дай. Имаш. 4-5 месеца. Няма. Поне. Да. Минимум. Чапка за гряма. 110 се грявам. Осмицка. Ще моля. Поне ще флякам под тебе и почвам дома. Оп. Там че. Оп. Дай. Оп. Ана десятка. Осмица. Колко? По-малко. Ари 5. Ари. Ще видим. Изчакай малко искаш. Защото стана много критично. 3, имаш. Изчакай. Имаш. Сегнат. Още 2. Сегнат. Сам. Хоп горе. Ари. Браво. Аре, паце. Идвам. Дай. Няма стига. Няма да пие, че може да я клекна преди тебе. Ап! Як си, бе? Ап! Як си? Кефиш, ма. Дай. Ап! Дай, че.
Как искаш хубава птица. Хари, аз съм за тебе. Хари! Только бях забрал. Ай сега десятка. Днеска? Сегнат, давай. Който знае. Лека тренировка щяхме да правим. Лекичка беше, да, давай. Гледай, човек. Ето си някакъв никадърник. Брат, разви другия. Само го отпусни. Дай! Птичка поне. Още едно. Ай. Добре, качи го да го качим малко. Айде. А? Да го качим малко. Колко? Ай тук да качим. Ага.
Bye.